Тук съм дошъл като човек, който уважава тази институция. И не съм дошъл да се превръщам в жертвено агне и да бъде всичко направено както е направено. Защото очевидно никой не го интересува фактологията. Различно се тълкува от всеки или от всички тази доста дълга, още от 24-ти кореспонденция. Така че тук всичко ясно. Никой не иска да търси фактите, иска да има жертва. И жертвата вече е посочена. Така че тази не виждам смисъл да продължавам. Защото това си е точно не е никакво изслушване, а нападение срещу мене. Какъвто и да е обществен интерес. Аз ви казвам, че не се занимаваме с политика, футболни чувства, не е предписана организация. Така че не виждам защо това тук е, точно в Народното събрание, вие да предизвиквате да си подава оставка човек, който е избран от футболните хора. Аз казах, че в понеделник ще има изпълком и всичко ще си дойде на място. Защото такъв е редът. Това е редът. Така че не го искате, защото нищо не сте направили от футбола. Колеги, моля. Има ли тук? Може вие тук сте ме събрали точно както казах от деве, като жертвено агне и всички срещу мен.